Христос воскресе! Воистина воскресе! Нямате представа колко щастливи ни правите със своето присъствие тази вечер тук. Заедно сме да отбележим, не просто да отбележим, да отпразнуваме рождения ден на най-великия български бас. Бас номер едно на планетата го нарича западноевропейската критика. Бас номер едно и цар на басите. Борис Христов. Концертът се снима от телевизията на Софийската света митрополия, епархийски глас. Кой друг да открие този концерт, ако не човекът, в чието ръце и в чието гърло беше поверен заветът на Борис. Любимият ученик на Борис Христов, един от последните му ученици, който трябваше да предаде щафетата нататък. Пламен Бейков. Благодаря. Добър вечер на всички. Може би трябва една малка поправка да направя. Аз мисля, че любимият ученик на Борис Христов е друг човек, поне по моя преценка. Той е сред нас и може би малко по-късно ще го поканим на сцената. Аз не мисля, че бях любимият ученик, но бях галеник на съдбата и бях неговия най-млад ученик. Когато попаднах в Българската академия за изкуство и култура в Рим, която той създаде и откри тържествено през 1986 година с участието на българска хорова капела Светослав Обретенов и под диригентството на Георги Робев, който пък е учител на нашия любим диригент госпожа Нели Трошева. Именно бях най-младия, който попадна там. В същата година, 86-та, аз завършвах гимназията, когато в един концерт в криптата на Свети Александър Невски, тъй като съм възпитаник на класическата гимназия и там имаше младежки хор за църковни песнопения, той се наричаше тогава по различен начин. Младежки хор за старинна българска музика, 86-та година подчертавам. Именно тогава ме чу и с мен се запозна една от двете жени в изключително допринесе за изграждането на личността на Борис Христов като артист. Това е неговата младежка любов и приятелка близка, госпожа Пенка Касарова, най-малката сестра на Гео Милев. Другата жена е неговата съпруга, госпожа Франка Дериензис. Но тя тогава ме чу и тя предложи да се свържи с него. Това се случи две години по-късно, с един видеозапис. Той пожела да отида и да попадна там. Аз бях без музикално образование. Бях само частен ученик на един вокален педагог, абсолютно непризнат и непознат, който помогна, между другото, тайно на много други български певци да намерят себе си. И така, по-скоро Борис Христов за мен се превърна в голяма любов и в голяма светлина. В нещо, което ме възпитаваше. Човек, който не само, че ми показва някои неща за пеенето, които тогава не можех да възприема в истинския смисъл на думата. Неговите уроци останаха в мен и в течение на годините в моята не особено престижна кариера, бих казал аз. Не мога да се сравнявам с някои други негови ученици или с други български баси и певци, но той остана в душата и в сърцето ми като един мой дядо, бих казал. Един все едно родител на моите родители с неща и с съвети и вокални, и човешки, и поведенческо поведение, които в
размирните години след това, които последваха, те много ми помогнаха. И тук трябва да отбележа още едно нещо. Така, разказвайки ви, всъщност мисля, че аз изказвам някаква благодарност към него. Мисля, че в моето възцърковяване, което разбира се не е съвършено, но все пак се старая да бъда възцърковен, има голям принос той. Без да го познавам, абсолютно индиректно, благодарение на неговите записи на църковните песнопения, които като ученик в гимназията, естествено един младеж, който е запален по пеене, аз започнах много активно да слушам, да се опитвам да го имитирам. И така се случи, че във втората година на гимназията аз имах правото и привилегията да пея и пролога към Многолетствието. И това беше вдъхновено от неговия глас, от неговите записи. И моето отношение в тези години, 81-а година влязох в гимназията, 82-а и 3-та, аз започнах да ходя на вечерните служби в Св. Александър Невски и тогава без нищо особено да разбирам, защото семейството ми не беше църковно по никакъв начин. Моите родители бяха израснали, те са родени в последната година на Втората световна война и естествено не са имали възможност за никакво църковно възпитание. И моето присъствие в храма, където той беше записвал тези песнопения, започна да ми отваря други усещания чрез музиката, чрез музикалното изкуство. Започнах да прониквам и разбира се, после малко по малко и да се образувам в църковните неща. Казвам това, защото сме в храма. А Борис Христов беше вярващ човек, беше религиозен и тук ще завърша с едно важно нещо. Може би после пак ще казвам, ще споменавам неща. Аз как откривам неговата връзка с Божественото? Това е мое мнение. Вие знаете, че едно от проявлението на нашия Бог, това е Словото. Той в цялата си творческа работа обръщаше внимание на Словото. Така ни възпитаваше и нас, неговите ученици. Той искаше не да се подвеждаме по красотата на музиката, а да знаем и да познаваме много добре текста, да проникваме изключително много в неговия смисъл, в неговото съдържание и така да го изказваме, дори всяка една дума, всяка една стричка, по такъв начин, че то да бъде водещото начало. Музиката е създадена, както казваше той, върху поезията, върху текста, върху словото. Словото, което ни е дадено, за да можем ние да общуваме и за да можем, разбира се, и да се доближим до Бога и до Божественото. И мисля, че това е една част от неговата голяма тайна на това той да бъде толкова въздействащ и толкова силен и в църковните песнопения, които изпълнява, и в светската музика, която чрез стиховете и чрез начина, по който той произнася всичко това, се чувства божествения промисъл. Надявам се, сравнително добре да се изказвам. И може би и неговия любим ученик ще потвърди това мое наблюдение за него. Но той по-късно ще говори. Добре, благодаря. Започваме с молитвата «Спаси Боже, люди Твоя» по музика на Павел Чесноков. Вие не знаете, няма как да знаете, защото ние никога не ви го казахме. Ето сега ще ви го кажем. Изпълняваме това произведение в аранжимента на Георги Робев, когато той собственоръчно го прави за изпълнение на хоровата капела Светослав Обретенов с Борис Христов. Това не е оригиналния аранжимент на Чесноков, само ние го имаме, благодарение на Пламен.
Така че слушаме Георги Робе като аранжор на песни. Солото на Борис ще изпълни Пламен Бейков. Спаси Боже, люди твоя! Всепречистия владичице нашей Богородице и присно Деви Марии. Силой честного и животворя Предстательстве честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка предтечи и крестителя Апостольних Методия и Кирилла, учителей словенских, и ученицей их, Климент, архиепископа Охридского чудотворца, Наума, Сави, Горазда и Ангела. Святаго равноапостольного великого князя Бориса, болгарского покростителя, святаго Иоанна, пустиружителя рилского чудотворца и покровителя болгарского, святых славных и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых и праведных Боготец Иоакима и Анны. И всех святых молим тебя, грешных,
получавам писмо. Социалните медии, по месенджер. Получавам писмо от една дама, която аз не познавам, но тя ми се представи с едно изречение. Тя казва: здравейте, аз съм дъщерята на Александър Йосифов. Човекът, който през 70-те години е бил директорът на Балкантон. Този човек, Александър Йосифов, кани Борис Христов в България, тогава, когато никой друг не го кани. Като ви гледам, повечето знаете историята на Борис Христов. Ние ще ви споделим само мънички неща, които може би не са достигнали до вас, но Борис Христов така и не пее в Софийската опера. В Народната република България той чака 25 години да бъде поканен в Софийската опера. Така не го канят. Но Александър Йосифов кани Борис Христов на среща. Те седят двамата и говорят. Спуска се вечер, вече е нощ, те говорят до късно. Пият хубаво червено българско вино. И Александър Йосифов казва: кажи, какво ще изпееш? Искам да дойдеш. Аз отговарям, аз ще запиша. Кажи, какво ще дойдеш да изпееш? И Борис казва: църковни песнопения. Нашите толкова хубави български, толкова хубави руски църковни песнопения. Казва, искам да изпея по нов начин. Искам целия свят да научи за тях. Александър Йосифов казва: готов. Къде? Къде да ги запишем? Веднага казваш. Къде? Може би зала България? И Борис мълчи. Посочва сърката. Кубетата на Александър Невски. Там, казва, ще бъде. Там ще бъде запис. 1976 година на 12 октомври започват първите записи на Борис Христов с хора на катедралата Свети Александър Невски на църковно-славянските песнопения. Едно от тези песнопения, от тези първи записи, чуваме сега. Това е тебе поем на Василий Зиновиев. Васил Антов, който не видя Борис Христов очи в очи, но пък учи от него, учи, продължава, твори и показва напред за бъдните поколения това, което ни остави Борис. Тебе поем Василий Зиновиев. Thank you.
те са вече там, в Александър Невски. Хористите, Борис, хората, които правят записа, а отвънка тълпа. Е такива хора като вас. И повече, и повече, и повече стоят пред Александър Невски отвънка на стълбите и малко надолу искат да влязат, искат да чуят Борис. Не ги пускат, защото просто трябва да имат тишина по време на записа, но хората са там и чакат. Една жена толкова искала да го види, че се преоблякла като клисарката в църквата, дето продава свещите и така успяла да влезе. А Борис стои отпред. Аз даже видях един кадър, видео, черно-бяло видео, на което Борис стои отпред с диригент Георги Робъс, е това малко по-късно, но той дава указания на хористите как да пеят. И там казва, вижте, сигурно вие имате любими хора, имате любими родители, деца, любими на сърцето. Пейте, показвайки своята обич. Пейте през любовта си. Ето това било неговото послание към хористите. И те са пели от душа и сърце, ма наистина от душа и сърце. Една песен от душа и сърце сега ще изпълни Пламен Дейков заедно с хора. Това е Отче наш по музика на руския композитор Николай Озеров.
прочел всичко казано, рождения ден на Борис Христов е това. Неговата 110 годишнина на връх, 18 май. И така дъщерята на Александър Йосифов, Боряна Йосифова, днес сутринта ми пише: здравейте, пожелавам успех на концерта, много се радвам, така и така. Казва: моя татко направи това. Аз вече знаех кой е нейният татко и какво е направил. Но чувствайте се поздравени лично от тази дама, която поздравява и хора. И благодари за това, че вие сте тук и за това, че ние сме тук на връх 110 годишнината на Борис Христов, именно с концерт Църковно-славянски песнопения. Църковно-славянските песнопения, които върнаха Борис Христов в България. Той се беше върнал и преди това, имаше желание, но именно заради църквата, заради вярата, той дойде тук, направи записите, които обиколиха целия свят. Един такъв запис, малко по-късен, слушахме заедно с българската хорова капела Светослав Обретенов под диригентството на Георги Робев и, разбира се, солист Борис Христов. Записът е направен, вероятно, отново в храм паметника Александър Невски. Не съм сигурна за годината, може би това е 1985 година. Този запис на Хвалите на Господне от Добри Христов ние чухме много внимателно и заедно с солиста Васил Антов и с хора направихме така, че да кажем не на нашата лична интерпретация, а да приемем интерпретацията на Георги Робев като диригент, на Борис Христов като солист, за да изпълним точно тази вечер по същия начин, както е била тогава. Хвалите имя Господне, хвалите имя Господне, хвалите раби Господа.
1944 година. Борис Христов е студент в Германия и по-точно в Виена. Защо Виена в Германия? Сещате ли се? Така е било. Нацистка Германия. Борис Христов е студент в Виена. Тогава един представител на българското фашистско правителство е изпратен в Виена да събере българските студенти там. Събира ги и започва да ги агитира, да ходят да събият на източния фронт срещу руснаците за Хитлер. Четирима се съгласяват. Всички останали обаче отказват. Борис Христов също отказва да отиде да се бие за Хитлер. И тогава те го хващат и го изпращат в един нещо като концлагер. Малко известен факт, но Борис Христов е бил около 6 месеца в трудов лагер, в който е имало основно руски и украински дечица, между 8 и 15 годишни военнопленници, и тях са ги карали да обработват картофи, за да се изхранва армията на Хитлер с тях. Борис Христов е изпратен там за надзирател и да работи заедно с децата. Много тежки времена, много тежки месеци. И какво тогава не го е пречупило? Какво го е запазило? Какво го е съхранило? Вярата. Истинската негова дълбока православна вяра. Вярата, която той изпя в жертва вечерния. Произведението, което ще чуем сега. За да ви завърша историята, ще ви кажа, че малко преди края на войната, директор на този лагер е бил френски колаборационист. Не му знаем името на този човек, но той е бил един френски генерал, който е чул Борис как пее, когато е можел. Викнал го е на някакво негово събиране в къщата му. Помолил е Борис да изпее няколко песни. Борис така пее, че френски генерал казва: какво да направя за тебе? Каквото кажеш, аз ще го направя. И Борис казва: моля ви, върнете ме в Италия. Той го връща в Италия. И това е вторият човек, след Пенка Касабова, за която вече Пламен спомена, вторият човек, който връща на Борис пеенето. Дава на Борис пеенето. И след години, още следващата година, след края на войната, продължение на 2-3 години, Борис Христов търси кой е този човек, опитва се да го намери, включително пише обяви във вестниците да открие името на този генерал, така и не го открива, защото искал лично да му благодари. Жертва вечерния сега, онова, което го съхранило. Да изправит все, you.
Сега ще помоля Пламен Бейков отново да се върне тук, за да опише с три думи личността на Борис Христов, такъв какъвто той го знае по време на следването си в Рим. Три думи. Какъв беше Борис? Три думи може би ще бъдат малко. Знам, понеже познавах Пенка Каставова и тя от младостта също много добре го познаваше. Едно негово качество, което ме стъписа още в първите дни. При едно изпълнение на една песен, първата, която му представих, имах някакъв миниатюрен успех, вероятно, в интерпретацията и той се разплака. Аз предполагах, че това е следствие на неговата напреднала възраст, но по-късно от коментари с нея и от общуването с него, аз научих и разбрах, че това е един изключително чувствителен човек, много нежен, много сентиментален и много подвластен на емоциите. Така както може да бъде разплакан от нещо, което ние, неговите ученици, успешно сме направили, следващия момент, когато той открие, че нещо не сме научили както трябва, имало някакво задание, което ни е дал, той се превръщаше в един грамовен баща, който спускаше всякакви мълни грамотевици и с мощния си глас раздиваше пространството. Много гневлив, много нежен и много чувствителен. Но много мъдър, мислещ човек, задълбочен, много вярващ, без да бъде показана неговата вяра. Не искам да може странно да прозвучи, но благодарение на него аз в предвеликденските дни тогава научих и се запознах най-подробно и с неговата Матеус Паскиан от Йохан Себастиан Бах и с неговото отношение въобще към християнството. По всякакъв начин към вярата в Христа. Беше патриот, но не патриотар. Неговото семейство произхожда от Битоля, от Македония. Странна е съдбата на неговия баща, който е бил псалт. И дядо му е бил псалт в Битоля, но и неговия баща, така че връзката с църквата, с източното пеене, с богослуженията е абсолютно наследствена и съвсем не случайна. Имах така възможност веднъж да му попея и източни църковни песнопения, които и до сега обичам да пея. И той абсолютно знаеше и му беше познато всичко. Благодарение на баща си, понеже баща му е бил и деец на македонското революционно движение на ВМРО. Той имаше наистина едно сериозно българско, патриотично, здраво такова възпитание. С интерес наблюдаваше годините на най-резките промени, които се случваха. И въпреки, че беше изтърпял и изстрадал и живял като изгнанник дълги години, без да може да се върне в България, не съм чул нито една дума на озлобление или на ругателство. Всичко това сдържаше в себе си, което може само един човек с много голяма душа, с голям обем и с големи хоризонти на своето мислене да покаже. Това са моите няколко думи за Борис Христов. Благодаря. Това бяха трите думи на Пламен Бейков за Борис Христов. Борис Христов също е имал пътеводна светлина, също се е учил от някого и този някой е самият Фьодор Шаляпин. Великият Фьодор Шаляпин.
Една негова песен ще изпълним сега, на Фьодор Шаляпин. Това е руската православна църковна легенда за 12-те разбойници. Солисти са Филип Измоденов от Украина, Владимир Попов, за който искам да ви кажа, че е любимият ученик на Никола Гюзелев, и Васко Антов, когато вече познавате. Oh!
В тази вечер май не сме в света Бараскева, сме вече в Александър Невски. Връщаме се в Александър Невски. 1976 година. Вечерта е било, тъмно е навън, вътре са хористите, диригента, техниката и заборит. Заключват отвън. И когато той се става на мястото, където са неговите ноти, ето така, на пулта нотния винаги е стояла една червена роза. Всеки път. И никой не знае как тази червена роза се озовава там. Всеки ден, на всеки запис. Има снимки, може да видите в интернет включително, как тази роза стои на пулта на Борис Христов. И когато са започвали работа да записват, Борис е така вдигал розата нагоре и това е било знак записът да започне. Още червени рози за Борис носите. Ето записът продължава при нас. Разбойника благоразумного, музика Петър Динев. Още едно откритие на Борис Христов е тази песен. Цялото си сърце и цялата си душа той вплита в тази музика, в този запис. Васил Анков ще изпее сега. Разбойника. Oh,
Но когато Борис Христов е покорявал целия свят, той се е наричал българският бас Борис Христов. И не е позволявал на плакатите да пишат само името. Само Борис Христов не може да отиде, казва някой за плакат. Не. Българският бас Борис Христов толкова много е обичал България. Още един любим ученик на Борис Христов има тази вечер тук, сред нас. И това е оперният певец Георги Петков. Заповядайте. Много години чувам такъв църковен хор. Благодаря ви. Просто и на госпожа Тоскова за постигнатите невероятни успехи и красота на звука, и динамика, и най-потресаващото от един толкова голям хор. Аз ви знам песнопенията, но аз разбрах всяка стричка. Това е пътят, по който вървеше майсторто. Няма друг. Но аз ще ви разкажа една друга случка. Той е бил известен с неговата непреклонност, а най-вече по отношение на режисьорите в оперните театри. И годината е 1949 година. Борис Христов за първи път е поканен от лондонския кралски оперен театър Covent Garden да пее Борис Годунов на Мусоров. Обърнете внимание, той не казваше мусорски, защото мусор е буклук, а мусоргски набляга се на ударението. И казва, Георги, моето момче, той е мусорски, той не е буклукски. Беше много остър. Така, приемат, мисля, че забравял съм името на интенданта, не е важно. Толкова в момента. Така, започват първи репетиции с декор и изведнъж той е потресен от това, което вижда на сцената. Някаква гола сцена, някакви светлини и побеснява. Отива при директор и казва, аз на тази гола сцена няма да пея. Млад режисьор, който започва тогава пътя си, се занятил също, стига се до много сериозна разпра. Точно по това време в Лондона и Хербърт фон Караян, двамата вече приятели, са правили много концерти и записи. Между другото, Борис Христов малко известно е, че е пял много Вагнер. Не е вярно, че той е пял само Верди и Мусоргски. Вагнер е пял и почти всички немски композитори. Са му били пределно ясно. Така, става, назрява голям скандал. Херберт фон Караян казва на сеньора Франка, това може да му коства международната кариера. Това е страшно опасно, което той прави в момента. Но майсторто е непреклонен. В името на изкуството, номер едно в неговия живот, с името на композитора и авторът на текстовете, това е руска опера и трябва да бъде спазено всичко. Най-накрая, но в най-критичната точка, се обажда директорът и вика го в кабинета си, той отива с сеньора Франка, започват разговори, тогава директорът казва, добре, какво искате? И Борис Христов казва, искам това на сцената, не съм много неща, останалото ще направя аз. Идва премиерния спектакъл и на следващия ден Лондон е взривен. Те откриват Борис Христов като Борис Годунов. От този момент нататък, обърнете внимание,
31 години той е несменяем бас на Covent Garden. Доколкото аз съм запознат, такъв случай в историята на операта няма. 31 десетилетия той е несменяем. Подобен случай се случва години по-късно в Сан-Франциско. Попада пак на един режисьор, който въобще не е бил наясно с руския стил. Същата история. И той казва: Борис Христов, вие сте твърдоглав. Добре, и аз съм твърдоглав. Няма проблем. Но просто ще спазите това, което искам, за да бъде доволна публиката. Много е просто. И на финала ще ви разкажа една много не, как да кажа, трудна случка. През много малко известно е, по това време в социализма вървяха едни мълби, защото те двамата нямат деца и така нататък. Обаче случаят е описан много подробно в една много дебела, сериозна книга за него. 1964 година той и сеньора Франка са на турне в Южна Америка, Аржентина и Бразилия. По време на една репетиция на Дон Карлос, мисля, на сеньора Франка изстава лошо, тя е бременна. Викат линейка, закарвате в болницата, докато свърши репетицията, Борис Христов веднага взима първото такси, отива в болницата, но, уви, сеньора Франка е добре, но детето не. Отива се от този свят. И най-страшната присъда, че тя повече не може да има деца. Страшен удар за двамата, нечовешки. На следващия ден, това е най-високият и най-тежкият професионализъм, на следващия ден майсторът отива на репетиция. Нито интенданта на театъра, нито ръководството, нито колегите му разбират за тази драма. Той продължава да репетира, все едно, че нищо не е било. Какво му е коствало на него? Това само той си е знае. Така че може много да се говори, не искам да така да досаждам, но просто такива велики хора, такива хора действително помазани от Бога, в днешно време ще се осмели да каже, няма. А глас като неговия няма и мисля, че скоро няма да се роди. Това е невероятно богат, красив глас. Благодаря ви. Дано да не съм ви отекчил. И сега в стила на източната традиция на православната църковна музика ще изпълним едно песнопение, което се изпълнява през Великите пости, но ние всички, както и повечето от вас, много обичаме. Едно песнопение, което ще посветим на един друг учител по пеене на нашия колега Пламен Бейков, и това е самият приснопаметен патриарх Неофит. Господи сил, с нами буди. Господи на силите, бъди с нас. Господи сил, помилуй.
Христос, че винаги в края или дори по средата, когато са го аплодирали в операта, когато той излиза заедно с останалите солисти. Не обичал да излиза сам. Когато излиза сам, публиката аплодира по 15, по 30 минути, но той бил много скромен и обичал да излиза с другите солисти. И така някак си подредени в ръдичката и аз винаги гледам, като се покланям да съм зад солистите, нали? И дори се описва един случай с Мария Калас, за която той казва, тя е велика, най-страхотният глас, на който може да бъде, обаче казва проклета жена, се гледа сама така напред, тя да се поклони и той и прави забележка, когато пее с нея. И така, след Борис Христов, плеяда от ученици, едни след други, едни след други, все по-добри и по-добри, продължават да защитават неговото име. Още едно момче, той е само на 19 години и е тенор, Филип Измодено, който е от Киев и е възпитаник на Киевската музикална академия. Сега очакваме да стане възпитаник и на Софийската музикална академия. Защо не? Нека да му пожелаем един ден да стигне до вилата на Борис Христов в Рим и да учи и там, в неговата академия. Ще чуем молитва про Лил със солист тенор Филип Измодено. Oh.
изтърих нито един минус на България, казва Борис Христов. Никога, по никакъв повод, никого не е нагрубил, никого не е обидил, срещу никого не е направил никаква лоша постъпка. През целия си живот искам да правя само добро. Това са негови думи. Нека да останат и в нашите сърца. С архангелския глас на Пламен Белков. Полага в църквата събота вечер да чуем първия псалом. Блажен мъж, блажен е онзи човек, който не ходи в събранието на нечестивите, не стои в пътя на грешниците и не споделя техните слова. И нека това бъде един поздрав към всички вас, които в тази благословена събота вечер не отидохте да споделите събранието на грешниците, не споделихте техните дела, а дойдохте тук, в Божия храм, в който ние се спомнихме една от най-великите личности, която е родила майка България, Борис Христов. Блажен муж сега. Музика Григорий Любимов. Васил Антов. Блажен муж, Thank you.
Какво ни остави Борис Христов? Знаете ли, какво ни остави? Борис Христов ни остави благослов. В края на онзи запис, за който говорим, Борис Христов записва много е лето. Не случайно концертът тази вечер ние решихме да се казва много е лето. И той казва така. На моя любим български народ искам да оставя нещо. Искам да изпея нещо, което никой друг не е пял до сега. Искам да им оставя едно благословение. За да бъдете здрави, щастливи, успешни и да обичат България. Много е лето. С пожеланието да бъдем като Борис. Да останем верни като него на своята родина България. На своята първа любов, така както и той остана уверен на своята първа любов. На своите приятели, на своите колеги. Да бъдем верни, да се вслушваме с любов във всяка една изпята нота, да пеем с любов музиката, която изпълняваме, да обичаме България на много я лето. Скъпи Господа, брати и сестри, ние сме свидетели на един прекрасен концерт, повод 110 годишнината от рождението на великия български цар на басите Борис Христов. Благодарим от сърце на маестра Нели Трошева. Благодарим от сърце на всички артисти, солисти и хористи за това, че ни осладихте тази вечер с тези прекрасни църковни песнопения, много от тях изпълнени именно от Борис Христов. Имах голямата чест и радост да общувам с него по време на записите в храм паметник св. Александър Невски. Пазя скъп спомен в своето сърце. Ние сега благодарим на Борис Христов за всички негови трудове за слава Божия. Да изпеем тържествено многолетствие за здравето на всички нас, за да можем всички ние достойно да изпълним своята мисия тук на земята, както достойно изпълни тази мисия и скъпия ни Борис Христов, като имаме като него вярата, упованието в Бога и радостта в Господа. Христос воскресе! Божието благословение и Неговата милост да бъде върху всички нас за много и благословени години. Благоденствено и мирно е житие, здраве же и спасение, и во всем благое поспешение подаст Господи високо преосвещеннейшему митрополиту врачанскому Григорию, до священник его клиром и богохранимою его паствию, благочестивому и православному болгарскому народу, правительствующему синклиту и христолюбивому воинству, всем поющим и всем вздепредстоящим,
храни.